Давам думата на заместник-председателя на Селскостопанска академия, професор Грозелов. Най-напред искам да извиня председателя на Селскостопанската академия, че не може да присъства на представяне на проекта, въпреки желание. Неотложни ангажименти не му позволите да дойде. Но аз искам най-напред да ви поздравя с спечелването на този проект. Това е трети проект, доколкото зная, за млади учени, който спечелваме в системата на селскостопанска. Най-голям. Ще подчертая. Да ми подсказаха, но аз нямаше да го забравя, че той е най-големият, както подобава. Добра поличка е, че в залата това е добра поличка за селскостопанската и за института Пушкаров, че сред нас е професор Мишев и доктор Ачкакаров. Това е рядкост. И ще ви кажа защо. През последните години Селскостопанската академия нямаше възможност да участва в разрешение на професор Мишев към Селскостопанската академия. И се надявам спечелените проекти по МОН да не бъдат 5%, както преди, а да бъдат малко повече и аз не се съмнявам на това. Позволете ми да ви пожелая успех на проекта за бъдещото развитие на института Пушкаров. Убеден съм, че въпреки всички перипетии на времето, нашето селско стопанство не може без аграрна наука и не може без такъв институт, какъвто е вашия. Да се надявам, че това ще стане по-скоро. Благодаря. Благодаря на професор Грозелов и в негово лице на ръководство на Селскостопанска академия и да ви кажа, че няма пречка от тяхна страна и този транш, професор Мишев, който дойде от Министерство на образованието и науката, за първоначално стартиране на проекта е на разположение на института изцяло. Така че това не може без подкрепата от ръководството на академията.